Външният министър Даниел Митов скандално подкрепи трансатлантическото търговско споразумение между Европейския съюз и Съединените щати на среща с американската посланичка Марси Рийс. Действията на американският възпитаник граничат с предателство на националните интереси, защото това споразумение реално ще ликвидира българската икономика и селско стопанство. Освен това ще отвори българският пазар за американската ГМО индустрия. В изявлението на външният министър Даниел Митов имат поне два скандални факта. Първо, срещата му с американският посланик Марси Рийс и разпространената по-късно информация от Министерството изглеждат по-скоро като доклад на български министър пред по-висша инстанция, т.е. пред Вашингтон. Второ и може би най-важно, един назначен служебен министър без позволението на Народното събрание си позволява да дава подкрепа за едно изключително спорно и в ущърб на българската държава споразумение между Европейския съюз и САЩ. Припомняме, че това споразумение е отхвърлено от повечето европейски страни като напълно противоречащо на европейското законодателство. През есента в Европа се очакват масови протести срещу подобно уеднаквяване на стандартите за търговия в ущърб на европейските граждани и бизнес. Ако тази спогодба бъде приета, то за американските търговци ще отпаднат всички санитарни и други ограничения за внос в Европейския съюз, в това число и внасянето на ГМО продукти. С изявлението си министър Митов реално подкрепя ГМО инвазията, която ще залее България. Освен това, трансатлантическото търговско споразумение между Европейския съюз и Съединените щати предвижда пренебрегване и отхвърляне на споразумението за авторските права акта, извършено от европейските правителства под бурния натиск над гражданите. Не на последно място, допълнителната защита на чуждите инвеститори по същество представлява дискриминация към местния бизнес и ги поставя в подчинена позиция спрямо мултинационалните компании. Споразумението дава възможност на същите тези корпорации да заобикалят българските и европейските съдилища и реално се превръщат в държава в държавата. Освен това, то предвижда действащите закони от двете страни на Атлантика да се подчиняват на нормите на свободната търговия, създадени от и за големите европейски и американски компании. Търговски санкции или милиони евро обезщетения в полза на тъжителите грозят държавата нарушител, която примерно е накърнила интересите на колонизаторските компании. Действията на Митов далеч не са случайен факт или са свързани с липсата на подготовка по тази тема. Назначеният от Плевнелиев и протестна мрежа министър е доскорошен служител на американската неправителствена организация Национален демократичен институт. В българския политически живот неговото име се свързва с две печално известни партии – партията на Иван Костов ДСБ и тази на Миглена Кунева. След 2-годишно забвение, политическата кариера на Митов е съживена от яростния американофил и открит застъпник на интересите на Вашингтон в България, президентът Росен Плевнелиев. Явно това назначение има определена цел и последните действия го доказват. Припомняме на служебният кабинет и неговото политбюро от протестна мрежа, че неговите правомощия и отговорност са да организира изборите и да обезпечи тяхното законово и прозрачно провеждане. Подобни действия, като това на външния министър Митов или разрешението в България да бъдат предислоцирани американски военни самолети, са действия, противоречащи на задълженията и правомощията на служебния кабинет.